Скандал в Сливен, след като овчарки разкъсаха куче, изведено на разходка от стопаните си. Последната разходка на 2-годишния помаран е в четвъртък вечерта, когато до стадион Хаджи Димитър овчарките на Лечков нападат домашния любимец. Разигра се жестока трагедия, нали, която не мога да я опиша. Нали, Арчи беше разкъсан. Арчи загива на място, а според Лечков овчарките му са пуснати, защото е концесионер на терена. Що трябва да си тук, бе, човек? Аз минавам по обществена. Ти не можеш да ни забраниш да минавам от тук. Това е концесия, която е затворена. Оградено е, както се вижда навсякъде. Може да се направите проверка. Ефтини сензации се търсят, защото вече на мен е омръзна да се занимавам с едно и също нещо. Бившият футболист и кмет на Сливен твърди, че овчарките не са опасни, а на мястото всеки ден тренират деца и минават стопани с кучета. Хората обаче разказват и за други нападнати животни.